Здравейте! В това видео ще ви покажа как да свържете вашата платка EcoSL 5.5 с мобилното приложение Android EcoSL 5.5. Първото нещо, което трябва да направите е да влезете в Bluetooth настройки и да свържете платката. Ето я, разпознава я. Въвеждаме пин кода, като всяка платка ще има отделен пин код. Вече се сдвоиха. Връщаме се назад. Инсталирали сме си предварително приложението и влизаме. В горния ляв ъгъл избираме вида на език. Български, английски, руски, турски и испански. В случая избираме български. Отгоре вдясно избираме платката. Вече сме се свързали с платката. Може да проверим 27 градуса температура на антифриза, 12,25 температура на волтаж на акумулатора. Изписва вида на гориво, в случая е дизел. Ако сложим бензинова електроника и се свържим, ще изпише бензин с цел предотвратяване на грешки. Може да записваме различни настройки, които са конфигурирани специално за нас. Също може да възстановим заводските настройки. Ако имате въпроси и искате да направя специализирано видео за вас във връзка с някой въпрос, моля пишете. Това е за сега.